Acesta este lector era algo e o poema que ela está apresentada do Urano que conhece o Arsenego, que é uma coisa que tem isto. Faz-se o que diz improvisionário, como é que o Urano algo de monstro de sutilidade que tem que vir veche, a produção de conferência, a outra e mais que se me rebolta e usaram do Urano. E isso não se não junto, né? O Urano se pode nem doce o barulho, isso foi que o respira novo e não fosse não junto, né? Аз също съм много изумен с това, което скоро успя да науча някакви работи и с това, което скоро успя да ги кажа вследствие, както ще видите след малко. Така че някак си ще научим нещо за това, как ще го върху. И се надявам, че онзи ето мисля, че с примери може по-лесно да се разбира, колко там просто мога. Така, колко от вас са работили в код, който е бил на 6 месеца, година, повече? И сега, много. Значи, може повече хора да си представите, когато са почне и вашия проект, той изглежда така, като една нова кола, всичко е наред. Но постепенно с времето, вашия код започва така, което навлиза 20 нови фичери и нещата започват да изглеждат дори по този начин. Започват нещата да се чупят, да ги залепят стикс от краищата и накрая да започват да изглеждат така. И като цяло аз искам с тази лекция да покажа няколко техники, с които може да не изглеждат така, поне през по-голямата част от времето. За това, значи, ползвам цялата лекция, е най-важното в нея следното. За да имате един добър код, трябва просто да следвате едно много просто правило. И то е, когато работите върху нещо, трябва да го оставите в по-добра форма от това, както сте го заварили. И така, реално вашия код постепенно ще стане. Естествено, това е много лесно, нали аз съм толкова си ходя, но това не е цялата истина. Има и малко механика цялото нещо. За това искам да ви разкажа една история за един малък стартъп с тема девелопър. Хюин, Дюин и Луин. Те са един инвестор, който се казва Скруч Макдък и правят следващия Фейсбук. Това ще е нещо много голямо. Очаквам с нетърпение да видя какво ще е. И обзетно по презентация ще ви разкажа един техен дем. Как е потекал? Започваме с Луин, той има малко JavaScript да проработи, и обзетно той има едно аудионно меню. Предполагам, всички знаете какво представлява едно аудионно меню. Имате едно меню, цикъра на дадени неща и те се отварят долу по меню. И това хубаво меню има един не толкова хубав код. Този това иска да погледна и тук уверявам, виждате това я път съм по този начин. И Луи като един добър девелопър решава да този код да купува фактура малко, да го направи по-добър. Като начало, първо нещо е констатирано на ушито, имаме един излишен елс. Този излишен елс не ни трябва, затова просто го изтрива, не му трябва това нещо. С това подлеждаме и това нещо. Значи, какво на повечето от вас знаят JavaScript, за да не са работили, да работим с jQuery. Знаете, че това нещо е абсолютно също като това. Няма нужда да имаме тези излишни колове, които са тук. И затова този код може да изглежда по този начин. Сега нека погледнем, да гледаме кода подред. Първо забелязваме тази структура. Какво става? Когато натиснем даден елемент, ние му взимаме клас name, и с това използваме този клас name да вземем нещо по ID. Както забелязвате, е това клас name, е това ID толкова. Проблемът обаче е, че винаги ще има някой хубав дизайнер във вашия проект, който обича да променя дизайн и да сменя стилове. Вот са за стадима, за какво е. И обзет, той няма да знае, че това нещо вържи в JavaScript. Затова е по-хубаво въобще тази dependency да не съществува. Затова главният код както. Тук може да го напишем просто така. Защото в HTML структурата, както виждате, тези два елемента са един след друг.
И така този код започва вече да придобива някакъв по-разбираем вид, натискаме бутона, взимаме следващия игнор и с това продължаваме нататък. Следващото нещо, което се набива на очи, тези два кода са едни и същи. Те имат абсолютно едно към едно код, затова може да ги изкараме тук. Сега малко ще идва от историята, но и като един дебелър, който не чисти само код, той гледа и този код дали работи, забелязва, че е този код тук. И ни трябва. В смисъл, явно това е било някакъв бък ancient в някакъв стар дизайн, той го проверява и разбира, че този код всъщност въобще не ни трябва, но го изтрием. Това е много интересно нещо да правите пред факта, но гледайте да няма някакъв leftover, нещо, което е било преди важно, обаче вече ни трябва. Сега продължаваме и тук. Тук взимаме дисплей. Опъртите правим дали е много. Значи jQuery конвенцията, това нещо прави с invisible. Защото това нещо ви правят бъгове, които не може да си представите какви са. И явно става доста по-чисто. Сега да хванем и тази цялата част. Значи в jQuery има това, което прави този код и следните. Ако елементът не е видим, го скриваме с слайд. Ако не е видим, го показваме с слайд. Значи jQuery има такъв building метод, защото това е една доста честа операция, много често. Зависимо от това да от ваши елементи и видим ви трябва да скрити или да го покажа. И това нещо може да се напише просто по този начин. Сега продължаваме нататък и гледаме този код след това на следващата част. Сега, значи jQuery няма да работи с колекция. И примерно, ако извикаме метод на парна колекция, то няма да направи нищо. Това следния код може да се напише по този начин. И това е кода, с който ние свършваме. И един средно сръстен дебелър би го оставил да си заминал. Обаче ние сме малко повече. Ние искаме да направим следното нещо. Забелязваме, искам да бъдам малко по-бърза за това. Това, което ще направим е следното. По принцип този код, когато се заради страницата, ще вземе всички алта, ще ни сложи по един тип хендлър и това е. Но какво става, тъй като е следващия Facebook, а знаете, че Facebook се показва всякакви минута, всяко време, няма да искаме всеки път, като се показва меню, да проверяваме мейна и такива неща, нямаме ли. Това нещо го направим с една функция, която се казва like. И ще кажа на всеки. Like това, което прави, че прави identification. Проверява, слага един хендлър към документа, следи за кликвания и в примерно се появят нови елементи, те да получат работа. Обаче, like не са ползва. А много мога да сказвам защо like е най-голямата грешка, на jQuery. И ако ми даваме, ще видите, че е депакет от Lecture and Google, фон 15 се щеше. В jQuery документацията се надявам, че го скарам през 15 дни. Затова, нека се върнем до това. По-добре използвайте много код за jQuery за ивенти онлайн. Това, което е този код, доста по-чистим, защото много хора просто не знаят какво е това лайк, какво оставаше по-шо да летим и своят вече. Докато този метод е доста по-очевиден. Това, което става е, ще казваме, че кликна документа, да проверяваме дали това, което е кликнато, отговаря на дадения селектор. Така, това е много добре, но аз съм още малко по-далеч да стигна. Наскоро, както ви казвам, дизайнът винаги може да какъв съм в CSS да сме някакво студент. И вие не искате вашия JavaScript да е депендент на CSS конструкцията, с които работите. Заради това, аз напоследък започнах да използвам просто да послагам CSS по света, които ги използвам за JavaScript, с PEP и GS. Защото вече го мразех, стрелям с DAX, обаче с времето започна доста да виждам плюсове. Естествено, другия вариант, който аз повече предпочитам и мога да използвам, са с Data атрибути. В принцип, Data атрибути работят по всички браузери, те са нормални атрибути. jQuery доста ги използва вътрешно за много интересни неща. И за мен е доста по-интелигентният начин, по който случи да направим като behavior. Както виждате, главният селектор, колко символ е, вижте доста малко повече. Но е доста по-чисто, защото казва, ти имам един учит, който е аккордион и този бутон има роля item, този има роля session. И след всичко това показване и за този код, това, което искам да вземете основно от това, не е как да изчистите този код, а ще трябва да познавате туловете, с които работите. Много е важно да познавате езика, да познавате фреймворка, библиотеката, проекта, по който работите, за да може да опишете ефективно код в него. Защото, примерно, повечето тези функции са до последните версии на jQuery. Преди ги нямаше, така че този код, когато е бил описан, това е бил валиден, но с времето и то остарява. И обзето това искам да ви кажа за начало. Следващото нещо, продължаваме вече малко по-хардкор нещата,
Фью и Луи решава, че трябва като всеки сайт за социална мрежа, имаме и снимки. Не може да мине без снимки. И в сайта трябва да има следната функционалност. Трябва да видите класация от всички снимки на вашите приятели, подредени по бой на гласуванията. Всяки да лайкнем, както помните, по тенечните да говорим. И естествено, Хюри казва, аз съм много готин, преди правя някаква добра функционалност. И обзет тя беше следната, тя беше показвам най-новите снимки на моите приятели. Това е този код, той е Руби. Мисля, че ще говоря по-добре за Руби по-накрая, само ще го даде един много бърз Руби курс. Това е един клас в Руби. За тази презентация го смятате като клас в един много програмен език, който е малко всъщност употребен. Това е конструктора на този клас, който има един аргумент. И този аргумент се предава на една инстанс променлива, смятайте кълбата като диск, примерно JavaScript или PHP. Тази другата функция, това е също функцията, която ми филтрира снимките. Игнорете по-голямата част от този код, скоро по-отделно на всяка от тези части. Това, което всъщност той прави, взима всичките ни приятели на човека, взима техните снимки, които са видими за приятели, съобщите маха всички, които не са достатъчно добри за нашата възраст, защото имаме и 6 шанс. Също така, после ги подреждаме по Create Etat, след това ги отиваме, защото това, примерно, имам 100 приятели, 100 снимки, това е една страница, ще имам и сайта. Затова правиме някакви страници. И накрая това е нещо, че не помагира, което е да декорирам това нещо. Това е малко по-обгръща този имидж, всеки имидж обект с нещо, което е по-подходящо за презентация. И накрая това нещо се използва по последния начин. Създавам един USB имидж обект, подавам от текущи юзер и му казвам на коя страница им покажа снимки. И, както казах, Хюи каза, аз това не съм описал, дай да направите функционалност, copy based development, това нещо го копирам и само ще сменя тези неща. Ще му сменя името на мост, like friend images, ще кара кода на новото сортиране и ще сменя. Да, ама не. Дюни е малко по-съвестен поток, цялата схема. И той казва, че сега едно нещо, което казва Don't be bitch yourself, или не са повтаряй, което казва Try, което според Википедия значи това нещо, което на български е, че всяко знание във вашата система трябва да има единично, ясно определено място и да е то да е само едно, всяко знание. Затова този код ще се, като погледнем отново, забелязва, че единствената работа на двата двете неща е, че после това къде е тази. Това, което ще направим, ще сменим името, на което също е по-добре, не е само Fine Friends, и ще подадем аргумент, което е доста по-лесно и имаме доста повече функционалност. И сега имате този клас, може да се ползва по два начина, може и по повече. И това е много хубаво, обаче аз това е драйв нещо, което повече девелопери и мидва отвътре, да като видят две еднакви парчета код, да ги правят с някаква обща система. Аз това ще да ви кажа малко повече за лошата страна на драйв. Защото си има и лоши страни и я този като бях по-малък да се сблъсках доста често в такива каши. Значи имаше една много хубава презентация на една Rails конференция в New Orleans от един човек, който казва си Дейвид Чилински, която обясняваше точно тези неща. И той даде много готин интересен пример. Виждате и този код. Това е някакви константи с някакви стойности. И това драй ли е? Не, мога да направим и така. Мисля, малко да изкараме общите неща, не аз не съм да повтарям всеки символ. Може и така да го направя. Нали, искам да съм малко по-, не искам да повтарям нито един символ по малко. Но, това, което драй значи всяко парче знание, не всеки символ. Това е много важно да се разбере. Когато се опитвате да направите код на една апликация, гледате какво е знание, не какво е символ. Нали, символите може са всичко. Нали вече самото знание трябва да е на едно място. И с това малко от мен, нека се върнем към нашата история. Последно свършихме с този код и Дюи решава, че е готов. Нали аз направих колкото нещо от Дюи. Обаче Дюи ви пият, чакай, ако аз съм запарен умен, няма да оставя само ти да вземеш лапите. Ще искам да отдаря едно нещо, което се казва SLAP, което се е Single Level of Abstraction Principle. Това нещо, значи спахте от Википедия, което е собствено всички знания на тази земя, всичко е вярно там.
Значи, че в вашия нефоцикли вие трябва да е на едно ниво на абстракция, което звучи доста сложно. Но идеята да е, че както време на този код, повече време не разбирате какво се случва вътре, защото тук е смесено SQL, перлишане, страницилене, депониране, филтриране, снимки, точно така, и подреждане на работа. И нека сега само се фокусираме в този метод, забравим всичко останало. Нека го направим в този начин. Нека сложим слаб принцип. Нека напишем, нека изкараме 5 нови метода. И после нашия код бъде така. Намери снимките на нашите приятели. Сложи ограниченията във възрастта на тези снимки. Сортирай тези снимки по подреждането. И ги иски, страницирай ги, накрая ги трипулирай. Това нещо резултира в 5 метода, които са кратки. Този начин се нарича компост метод и обзето по този начин ние си изкарваме такива малки методи. Всеки тези методи отговаря на слабо, защото има само едно ниво на абстракция, говори за приятели, говори за базово данни и това е малко по-чисто. Да, ще имат повече малки методи, но да, в бъдеще могат по някакъв начин да ги преизползват. На вас по-важният ви метод е този, защото нали, това е сърцето на вашата програма. Когато прочетете този код, това ще не е което четете първо. Тези неща ще бъдат после. Естествено, аз не мога да успях това по този начин. Искам да правим едно нещо, което се нарича закона на Деметъра. Думата Деметъра така не отиха на български по начин. Гръцка потига, благодаря. И той значи следното нещо. Ти можеш да си играеш сам, което не искам да се играе на алти. Може да си играеш с собствените играчки, но не може да ги разговаряш, трябва да се поводите. Може да играе само с играчки, които са ти дадени за някои, естествено това, което да се пише. И може да играе с играчки, които сам си направил, които не си твой. Това, ако го върнем като код, значи следното, че всеки метод може да извика всеки собствен, всеки клас може да извика всеки собствен метод от този клас, само защото не той е себе си. Той може да вика методи на своите клас, защото не са част от този клас. Всеки метод може да приема някакви параметри и да им вика методи, но не трябва да бъдете по-надолу в тях, защото той не знае повече случаи какви са. И когато имаме един метод с идея да окажем обект, той може да прави каквото си иска, що бъде с него, защото той го е създал. Това е значи малко сложно е така като суха теория, не ни трябва да бъдем от това, което за мен е за мен. Но нека видим как това нещо влиза в нашия код, в нашия пример. Това влиза последния начин. Помени кода да изглежда така. Както виждате тук, когато сме ми кода, става следното. Казваме, френдшип, намери приятелите на този юзър. Това звучи много хубаво, няма чейнинг, като цяло ново аргумента е, ако видите чейнинг, какво звучи на ушата с този правил, това е червената лампичка там. Намерете снимките на приятели, намерете моите приятели, намерете снимките, които са подходящи за тази възраст, сортирайте снимките и сканицирайте. И обзето това изчиства нашите методи. Но сега, когато се загледам по-детално на тези методи, аз виждам, че те всъщност са на едно ниво на абстракция повече от тях. Затова този код може просто да го напиша по този начин. Да стане дегурани снимките на моите приятели, подходящи за моята възраст, сортирани по сортиране, по странициране, по странициране. И това ще е вече един наистина добър написан код, който аз също бих се радвал, когато отворя някакъв файл да го видя. По този начин ние реално изкарахме малко методи в класа Image, но тези методи ще бъдат използвани по-късно програма, защото една социална мрежа снимките на нашите приятели доста често ще ги виждате. Много често ще трябва снимките да ги сортират и даже да пишат по възраст. Иначе ще ви помня там, а не знам. Значи. И те ще ви помня каква е по-късно момент. Но Overly Page Needs всъщност са голяма част част от фреймворка, който използвам. И ако сетите с какво нещо почнахме и с какво нещо завършихме, предполагам и вие като мен да прочитате второто нещо. Но сега това е много хубаво. Имаш тия принцип, но какво като пишеш? Стоиш една голяма книга, мисля всеки принцип, има 12 принципа. Не. Значи аз по-общо пиша код и ставам този код да навигира, така да се каже, с неща, които се наричат Cosmos или Cosmos. Това са няколко правила, които като погледнете един код може да веднага да видите, че той смърди фално и е с такива гаджета. Няколко от тях са, примерно, виждате, че имате много код, който е един същ в
която може да изкарате метод или класи. Имате един метод, който е много дълъг. Вижте, това съм виждал метод по 1000-2000. Това нещо може да предлага да изкарате много метод толчество. Може би. Може би. Може да сте съвестно дел. И това го има. Това е контролен. Не е тази начин. Също така, може да имате функция с 20 параметра. След като имате да изкарате опция. Има това, защото да се вижда, имам забавно, това е като да правите една промяна, примерно трябва като е дъбната през половината ви система да вкарате едно фича. Значи това също не е много. Дата към също е нещо интересно. Забелязвате, че примерно имате 10 функции, които приемат същите три параметра, да конфигурирате в един обект. Имате много case statement, имате много ифове. Мислете нещо, което се програмира с простовете. Speculative generality, това е нещо, което е много така близко до повече девелопери. А, това ще ми трябва да се чест, не си взема сега да сложи, защото съм така лесно така. Нали, това е нещо, което е взето ми фарми, то да е ужасно, защото си мисля това, като би какво ще не става. Това канали, в момента не ми трябва, или аз мисля, че ми трябва, или колегата си мисля, че ми трябва, или този е полумик, защото си вършал, че ми трябва. И така нататък. Имате примерно много време интернета в това. Виждате някакви панели от тук тъма по едно, тъма по две, панели по фибасно, панели по баба, панели по тъма неща, които кръцат на едно надясно. Да, и беше, трябва да се появява там. Също така, забелязвате, че имате един клас, който е на middle end също. Това е много забелязвате, че един клас, който прави просто да предава на друг. Махнете го или както. И така нататък, виждате, че имате много коментари из кода, те обясняват как работи кода. Повече не трябва да имате коментар, като включваме някаква документация. Имате много более в пепло, именно за да направите нещо, трябва от най-скорите да дикат уизърите, да се събират без среда, от който да е само началото. И така нататък. Значи, ако се интересуват повече от тези неща, и това е много хубава книга. Казва се Factoring от един човек, който се казва Мартин Фаулър, голям социолог е този човек. И като цяло тя, колко знам, беше на Java, обаче я има за много други езици. Аз съм чул Ruby версията, предполагам за езика, който ще има. Предполагам, няма за част на почта, защото ще ще е като библията е толкова. И последното нещо, което искам да ви кажа е, че започва вече става скучно, е да мислите outside of the box. Това вече е нещо по-генерално. Предполагам, колко от вас знаят как също се работи так? Както видите, да. Значи, когато са правили Pac-Man, са имали много интересен проблем. Как да преследят, как тия работи, които преследят Pac-Man, да го преследят по-ефективно. Те трябва ходят с дневни, могат някакви рандоми параметри. И какво след, когато ти са имали хардуер, който е бил по-слаб от този часовник. И големият проблем е, че тези неща, по-друго един модели сега в момента изглобва, ще вкара този целият фотбол, тези обекти. Те ще решават, те ще кажат, аз се го чух, че е там, ще ходя нататък и ще го преследвам, ще го хванам. Обаче това нещо по тях не е работа, те са нямали тази процес на нос. Това те са вкарали акъла в със земята. Когато Pac-Man отиде на даден квадрат, то остава Pac-Man миризма, която е примерно Pac-Man миризма 10. На следващия тип, т.е. на следващия ход на играта, тази миризма намалява с едно на всяко квадратче. И когато тези неща ходят, те казват, на кой квадрат ще отидат? Ако имаме изма 5, имаме изма 6, естествено по 6, където по-скоро. И така то създава този ефект за преследване, защото те няма не преследват Pac-Man, те гонят и измата му. Също така вкарват малко рано тук и там, за да изглежда, за да не е толкова очевидно. И имате една игра, която сигурно нужно ще играят най-пак. Така, сега една малка ретроспекция, защото ми ще купим доста неща. Нали, първо говорихме за драйв, което е доста дигитал сел, и за лошите му страни. Също така говорихме за Single Level Abstraction Principle. Говорихме за закона на Деметъра, който също се говори в Библия, аз получих нещо ново. Говорихме, че трябва да познавате туловете и всички нещата, които ползвате. Говорихме за Cosmos. И за да се една от сайта на и обзето оставяме нашия екип да си вършат работата, да се винат в пари. И ние продължаваме нататък. Така, кода, който показвам в тези презентации, в моят GitHub аккаунт, ще бъде поне днес или утре. Всеки код ще е като тип комит, всяка промяна, която съм направил, така че може да мине по презентация, да видите вече на живо с код дивотът и така нататък.
Така, за бъдещето, нали всеки бъдещето иска да е там между тук. Не бъдете, опасно е. Последното края на конференцията. Най-важното, което днес не искам научно тази презентация, когато го бъдете с един код, оставете го в по-добро състояние, така както го намерим. Бъдете добър гражданин. Благодаря ви за вниманието. Колко ми поставя? Някой има някакви въпроси. Нещо не е ясно, но ми няма въпроси, не е ясно. Мога пак да ви разтесна. I hope you guys don't mind if I say something, because I'm sorry to listen to you. If you go back to one of your slides that you were, go back just a couple more. Right. Here. Forward. Yeah. One, listing all those, one more, a couple more, just one more, go down, continue. Yeah. Could you describe this more if you would in English, please? I can try, but I hope somebody understands. I will understand. Okay, complicated goals, you have a similar code in around your code base. And you have a lot of code here and there. You should, for example, extract in a class or a method. Long method is you have some method which has, for example, 500 lines, or in Ruby 10 lines, or in other languages 1000 lines. You probably should extract this into smaller objects or extract them to object methods. Large class is you have one class which has a lot of responsibilities. For example, you have class which is 1K of code. And this class most probably should be several classes, or a whole hierarchy of classes. Shotgun surgery is, for example, you have a feature in your project, and for adding those features you have to change 10 files, 20 files. Feature envy is the one class uses too much another class. They are too much coupled together. They use each other all the time. They are good friends. Data clones is if you, for example, have a lot of methods which take the same amount of arguments. For example, those three arguments always come together. You should extract them in an object because they are easier to pass and better. You have a lot of case statements or if statements. That means you have a lot of different passing of problems and case statements are the root of some rules. You have specificative generality. This one is that, for example, you write a code, you write this code because you think you need it 6 months later. And 6 months your company may be on. I hope not, but it should happen. Temporary field is you have a lot of fields, a lot of variables named TMT1, TMT2, buffer, deadline, and so on. You have the middleman, which have one class which only jumps to pass message to another class without any fields, but it's all these guys not here. You have to calculate and go. Comments, you have a lot of code comments, and if you have to bold boilerplate, for example, if you add some bold, you need to add pass to some user. And that's a bold field. My next question is, this classification is a standard classification, your classification, or this is something from the book? From the book. I mean, those are copy-pasted from the book in almost the same order. Okay. So by reading the book, I should be able to obtain more information about that. Correct? Yeah. And are we going to be putting this, your presentation online? My presentation will be published in Speaker Deck, and there will be a link for vagacom.com to the website. You're welcome.
ще кажа. Много често се случва, примерно да това е хубаво да се преправя на това, обаче няма да бързаш. Трябва да се случва много бързо и не винаги го оставиш в по-бързо, колкото се намери. Какви сме една от за книга, които се правят? Книга, които правят тези специално за фактори. Спомни си двете думи, защото е интересно. Това е нещо, което аз в момента експериментирам и не е много мейнстрим, може би искам да го помня. Но идеята е, че много често, примерно, вие имате наистина трябва да учите днес, което значи имате лош estimation, това е много лошо, се определяте времето. И в повечето случаи всичко е спешно, но в повечето случаи нищо не е спешно. Това ще е смисъл. Какво пъти с опера, ако се късне с 2 часа, защото някой ще гледа. Няма никога, не си. Другия въпрос. Някой там не виждам. Добре, предлагам се, ще благодарим на Адано. Следващата презентация е след малко по-дълго от 20 минути. Ще говори Стефан. Кой е Стефан?